Сърце за пчелите. Здравейте, деца! Здравейте, деца! Планетата Земя е нашият общ дом. Тя е наш дом. Всички същества обичаме природата и е хубаво да се грижим едни за други. А кой е домът на пчелите? Познахте, това е Кошерят! Там всяка пчеличка се грижи за равновесието, прехраната и сигурността. Нека да видим отблизо живота на пчеличките в кошера. Нека разберем каква е ролята на всяка пчеличка. Това е пчелата майка царица. Пчелите я хранят с пчелно млечице. От яйцата се излюпват пчели работнички. Охранители. Тези пчели стоят отпред и го пазят от нарушители. Строители! Те поправят пукнатините в кошер. Кърмачки. Отглеждат бъдещите поколения. Предворни. Те са личната охрана на пчелата майка. Основните им функции са да я хранят, почистват и охраняват. Чистачи. Почистват коша. Разузнавачи. Тези пчели търсят нектар. Събирачи. Тези пчели намират нектар. Търтей. Те са мъжките екземпляри и имат една единствена роля. Кошерата се разважва на бой. Пчелите са важни за нас, за природата също, защото дават мед и са много добри. Пчелите са добри. Трябва да пазим всички пчели, защото ако те умрат, и ние умираме. Пчелите са добри, не трябва да ги убивате и да хвърляте боклуци в природата, така вредите. Те не пазят природата. Никак да не убивате пчеличките за винаги! Аз обичам мед. Деца, а знаете ли, че пчелата майка пее?